Уоп! Здравейте, твичери! Днес ще говорим за това къде да откриете пастървата, как да я ловите, какво ви е необходимо въобще за риболова на пастърва и изобщо всичко за най-красивата риба на България и как да я откриете и как да я хванете. Съответно, как да я върнете след това и общо взето всичко за пастървата. Ако за първи път попадате на този канал в YouTube, ударете subscribe бутона, натиснете камбаната, така че да не пропускате нито едно видео. От поредицата и от другите видеа, канала е много интересен и разнообразен. Така, преди да започнем изобщо какви примамки и какви такъми са ви необходими за пастърва, най-важното, което ви трябва в случая е пастърва и какви местообитания обитава тя, къде да я търсите и как да я откриете. Скоро предстои откриването. Откриването е на 1 февруари. Доста колеги точат зъби и го чакат с голямо нетърпение. Това е по-голямо събитие от нова година за пастърваджиите. Първото и най-важно нещо е къде има пастърва. Едни от най-известните реки, в които има пастърва, е Панега. Панега е карстова, тя е подходяща за откриването. Съответно, много колеги се насочват на там. Какво ще рече, нали, да е карст една река? Тя извира целогодишно с една температура и общо взето поддържа тази температура. При тези минусови температури и студове най-реален шанс да хванете пастърва е именно там, на Панега. Реката е трудно пристъпна в по-голямата си част. Има и места, които са лесно достъпни. Горе-долу има доволно количество риби. Колегите зарибяват редовно. Тази година, т.е. миналата година, изпуснаха много тонове американска пастърва, след което почна българщината. Тъпчеха се багажници с риба, покрай американките заминаха и балканките и общо взето за 2-3 месеца всичките тонове пастърва бяха изловени, даже се нанесе щета на реката и че замина и балканската пастърва. Това, което трябва да знаете за пастървата, гледайки този клип, е, че това е една от най-уважаваните и ценни риби в България. Това е нашето рибно богатство. Тя трябва да се съхранява. Има строги закони, които трябва да се спазват. Именно нямате право да взимате риби през седмицата, само събота и неделя. А на тези реки, които ще ви кажа, дори нямате право да взимате риба. Това е просто хвани, пусни, хващате рибата, снимате се с нея и я връщате. Това е хубаво да се знае, преди да започнем, преди въобще да ви въведа в света на пастървата. Едната река, на която може да отидете, е Панега. Друга близка река, друг близък град до София, в който има доволно количество пастърва и в който лично аз съм си хванал първата пастърва и според мен е за абсолютно начинаещи, там е най-подходящо. Това е град Самоков. Самите баражи в центъра на града. Има много баражи, там има доста риби. Пак ви казвам, колегите зарибяват адски много се грижат в режим хвани пусния и рибите се ценят много. Трябва да спазвайте правилата, за да има какво да ловят и другите колеги, както и вие в последствие. На Самоков няма толкова много закачки, няма дървета, не са ви необходими специални замятания, които пастърваджиите използват, провирайки се през шубраците и през непристъпните места. Там е просто идеално да се учите, има достатъчно количество риба, просто спазвайте правилата. Другата река, на която е близо, но тя не е чак толкова... няма чак толкова голямо рибно богатство именно заради бракониерите по нея. Това е река Искрецка. Тя също е близо до София. За тези, които не са, за тези, които не откриват пастървия риболов около София, как може да откриете една пастървова река? Просто влизате в сайта на Яра, четете закона в кои реки са хвани пусни и евентуално в тези реки има пастърва. Така може да откриете пастървовите реки сами.
и вече да ги търсите. Не очаквайте, нали, някой да ви покаже точно място. На този вир има дадена пастърва. Защо няколко пъти ви повтарям, че пастървата трябва да се пуска и да се цени? Защото на една малка река е достатъчен един безработен човек пияница за едно лято да я обезриби цялата. Примерно на една река в продължение на 3-4 км, ако има десетина вира, през зимата рибите са в вировете, за това ще говорим малко по-късно. И просто могат да обезрибът. Това съм бил свидетел. Зарибявали сме рекичка с 800 пастървета, е такива, с аделин суса. Рибите за година и половина-две станаха е такива рибенца. Страхотни, значи алкохолици и пияници безработни за норматив я обезрибиха. Всеки божи ден то няма какво прави. Седи на вирчето, днеска на едното вирче, другото на другото, днеска ако не кълве, утре ще клъвне. Няма една риба. Имаше по 10 риби на вир, хващал съм и големи, за самата река си имаше. Сега в момента рибите са зеро пресечено. 10 ходения на реката, нито един удар, нито една риба не съм видял. Така, на тези места може да, на това са реки, на които може да търсите рибите. Да преминем на следващото. Къде да ги търсите тези риби? Значи сега на откриването водата е ледена. Може да гледате моя клип, е тук ще оставя инфо, горе на точката с ито. Как аз открих миналата година, половината река беше замръзнала. От трима човека само аз хванах една риба. Рибата беше доста слаба, явно не се е хранила зимата, просто седят летаргични и са много предпазливи. Търсите ги в дълбоките вирове, под корени, под паднали дървета и най-дълбоките места в реката. Те са много лениви и пипат много леко. Сега винаги има изключения, може да ги потърсите и по други места, които не се вижда. Просто са подмоли или зад огромни камъни, които също могат да се крият отдолу под тях и така нататък. Просто трябва да опипате, но търсите най-дълбоките места. В момента това ви е като най-лесно като за ориентир и евентуално някакви убежища. Примамките, на които и трябва да ги търсите, ще говорим след малко. Сега такъма. Какво трябва да ви представлява пастърваджийския такъм? Той най-обикновено е въдица, която е около 2 метра, 2,20, за да може да се провирате през шубраци, да е по-удобна за мятане. И акцията на въдицата. Ако се чуете какво е акция на въдицата и строй, може да гледате клипове как да изберете въдица. Също ще го оставя в края на видеото, така че да може да го видите. Акцията на въдицата да бъде нещо от сорта на 1,5, 1,7, 2,10, 3,10, 3,12, нещо от сорта, но да не е над 15 грама, ако ще търсите риби до килограм. Обикновено пастървите за едра пастърва се смята 30-40 см. 30-40 см, вече 40 см е голяма, голяма пастърва. 40 см риба може да тежи от 600-700-800 грама до килограм и 200-300, според зависимост колко се е наяла и колко е дебела. Така, ето какво представлява линията. Това е за въдицата. Има специални пастърваджийски серии въдици, които са си специално за пастърва, но може да си използвате и въдицата, с която ловите костурчета съответно. Ще оставя долу линкове на подходящи въдици и брандове, на които може да вземете. Въдицата за пастърва може да струва както 50-60 лева, така и 5-600 лева, дори и нагоре. Това си е според, зависи от вас и бюджета, за колко сте склонни да отделите за това хоби. Така, макарата трябва да се балансира с пръчката, това ще го видите също в другото видео. Размер 2500 на Shimano смятам, че е напълно добре. Някои ловят с още по-малки, с хилядарка, така че да е съвсем фин такъма. Плетено влакно, аз използвам плетено, може да ползвате и монофил. Даже зимата е по-хубаво да ползвате монофил, защото ще си съсипете плетеното. Монофила замръзва по-трудно, но аз лично предпочитам плетено влакно. Пръскам го с ардент, бебешко олио или баристо, така че да не замръзва. И си ползвам плетеното влакно. Плетеното влакно ползвам от 0,6. Може да ползвате 0,4, което е съвсем финно. Ако не искате да губите примамки, може да качите на 0,6, 0,8.
Аз дори някой път ловя с едно и две, но тогава търся наистина огромни пастърви над 7-8 до 9-10 кг. Такива наистина, които са рекордни за България. Но сега в момента не говорим за тях. Така, след това на линията имате фурокарбонов повод, който ви е задължителен. Поне аз лично го ползвам. Това е нещо подобно на монофила, но е по-твърд, по-трудно се къса и по-трудно се наранява. На практика стои невидим в водата. Малка финна карабинка слагате. Ето тук може да видите. Ето. И общо взето това ви е построяването на линията. Доста просто. Тук връзвате с FG кнот или някакъв друг подходящ възел, който е за плетено и монофилно влакно. Ще го видите и него. Това е такъма, който вие сте готови да ловите пастърва. Важен аксесуар при пастървата е кепа. Така че като извадите, да не я оставате да се мята на камъните или някъде другаде. Ако сте аз примерно ходя с гъщеризон, и още във водата я снимам, така че рядко ми се случва да извадя на земята и на камъните, но е хубаво да имате кеп. Пастърваджийския кеп представлява ето това. Това с къса дръжка. Най-важното, което е, трябва мрежата да е силиконова, така че да не наранявате рибата. Тя като тръгне да се овърта, или ако тръгне да се овърта, или мрежата е монофилна, или пък е от плат, кукичките се забиват. Трудно си вадите куките, дори за вас е по-добре да е силиконова мрежата, защото много по-лесно вадите куките от воблера или от блесната от самата мрежа. И така не наранявате рибата.